Легенди, в началото на годината ви казах, че тази година ще се постарая да съм доста по-отворен и да правя повече видеа, свързани с работа, бизнес и затова днес е точно такова видео. Защото днес излиза новата колекция на iStyle.bg. Както знаете, аз съм CEO на iStyle.bg и имам много за говорене. Първоначално ще започна с часовника, който не е излязъл все още, но този часовник беше тестван един месец. Това е примерният дизайн, който не е финален дизайн, но този часовник според мен е супер готин. Както виждате, вътре има една много, много як детайл звезда, пише iStyle, кварцов механизъм е. И като цяло, този часовник беше тестван един месец на всичките възможни условия за качество. Първо, ножил съм го, след това мокрил съм го, мил съм си ръцете с него, оставих го на влагата навън в Тайланд да стои една седмица и е непокътнат, перфектен е. Този часовник няма да излезе скоро, ще излезе чак след 55-75 дни, защото ще бъде в продукция доста дълго време. Това не е финалният дизайн, защото в момента правиме ребрандиране на iStyle.bg, защото точно на този ден iStyle става на 3 години, което е много готино. Не мога повярвам, че от 3 години занимавам с този бизнес, което е страхотно. И за 3 години успяхме да направим този бизнес да е най-големият бранд за мъжки български бижута, което е страхотно. Единствените ни съперници в този бранш са много по-големи бизнеси от нас, но са немски фирми и американски фирми, които продават в България, както и други европейски фирми, които са малко по-малко. Но като цяло iStyle е най-големия бизнес и най-големия бранд за български мъжки бижута, което е уникално. Аз чувствам много горд от мен, от екипът ми, от всички хора, които са свързани с iStyle, тъй като не са малко и съм много горд от това. В момента iStyle има над 17 000 клиента, което са супер много хора. Това са 17 000 души, които са гласували доверие на iStyle.bg, а поръчките са доста повече от 17 000, защото има хора с 15-20 поръчки, което е страхотно. Особено когато излязам на дискотека в България, когато бях в Екзе миналото лято, което е било доста отдавна, преди повече от половин година, всеки трети-четвърти човек, който ме поздравяваше, беше с бижута на iStyle.bg, което означава, че брандът бавно-бавно става все по-популярен в България. Та моята визия за iStyle.bg е да бъде най-големият аутлет за мъже в България. Сега ще ви поговоря малко повече за самия бизнес и каква е моята визия за бранда. Както аз съм говорил малко по-рано тази година на Vision Board-а ето тук, поговорих за бранда как това е един голям логистичен център и искам да изкарам iStyle на европейският пазар, защото качеството ни е по-добро от голяма част от европейските брандове. Просто аз съм много от това. 17 000 клиента имаме по-малко от 50 недоволни клиента, които не са недоволни, а по-скоро си върнали нещо, което не им пасва на тях. Аз съм много горд с това, защото това означава, че от останалата iStyle винаги е препоръчан, което е скандално яко. Смисъл, на мен не ми го побира главата, мисля, побира ми го, защото това е, нали, планът. Обаче не мога да повярвам в добър смисъл колко нещата се развиват добре. За нас качеството на бижутата е най-важното нещо, затова имаме и доживотна гаранция, което означава, че купите наше бижу и то бъде развалено, скъсано или е дефектно, но не някой да го скъса, а просто нещо да се случва с механизма. Ние винаги връщаме парите или заменяме продукта, затова сме толкова силни в нашето качество, защото качеството е 10 от 10. Та, преди я премина към новата колекция на iStyle, която е страхотна, имаме близо 70 нови модела, много нови яки пръстени, които за съжаление все още не са готови, не са снимани. Колекцията за пръстени ще излезе малко по-късно през тази година, но искам да поговоря за това как аз виждам iStyle да бъде развит в близкото бъдеще. Какви са следващите стъпки на iStyle преди да пуснеме часовници, защото часовници са в момента в продукция. Също така, тъй като за мен е много важно самия opening experience, часовниците ще имат страхотна, огромна кожа на тия, което е уникално, вътре ще може да се облегне часовникът по много готин начин. Вътре в всеки един часовник ще има тулче, което ще ви позволява вие от вкъщи да си го правите перфектният размер за ваш часовник. По принцип, плаче по часовник, независимо какъв клас, такова устройство не съществува, трябва да отидете на часовникар да се махне, за да може да си регулирате вашата фишка, но ние ще подсигурим да може във всяка една кутия да има това устройство, за да може вие да си го правите часовника. Също така вътре в часовник ще намерите в самата кутия бъдеще, ще намерите картичка за благодаря и тъна. До сега не сме имали картички за благодарение, защото аз не съм вярвал, че толкова бързо ще се развие бранда толкова добре. И в момента целият бранд iStyle е пред ребрандиране. Какво означава ребрандиране? Тъй като патентоването на бизнеса е с iStyle.bg най-бейсик логото, което е било преди 3 години, което не е лошо, което е много запомнено и супер, обаче не е лого, а е просто текст. В момента се прави много и яко ново лого, което реално чакаме, за да може да сложим на самата фишка. Ето тук вместо пише iStyle. Точно е
това просто е примерно да си яко лого, както и отдолу на самия часовник. Та, механизма на часовник ще бъде кварцов механизъм, ще издържа на вода, самата стомана ще бъде толкова качествена, малко по-нисък клас от Rolex. И това нещо ще бъде толкова здраво, толкова устойчиво. Аз си стоя зад дизайна и зад часовника и зад продукта, че ако това нещо, когато излезе, го купите, съм убеден, че следващите 5-10 години това нещо ще работи, ще бъде перфектно, просто защото така е планирано. В смисъл, инвестицията ми за тия часовници е по-голяма, отколкото на мен ми се иска да бъде. Това е един от най-големите ми рискове, които поемам с този бизнес. Но всяко интервю на всеки успешен човек, какво казват успешни хора? Go for it, риски. Ако вие не си имате рискови решения, за да влезете на дълбокото, как изобщо ще успеете да сте дълбокото, освен ако не влезе в него. Няма да стане. Та, преди обаче да пуснем часовниците, имам план за други продукти, тъй като в момента до сега снимали само единствено сребърни и стоманени, нали, продукти. В момента следващия продукт, който искаме да добавим като бижута, са гердани, гривни и пръстени с златно покритие, 18 карата златно покритие, което е бахти якото, няма да са златни, с покритие, 18 каратово. Това ще бъде една от по-премиум колекциите на iStyle.bg. Също така, самата ми визия за iStyle е такава, където всеки може да влезе в iStyle за времето и да си го погледне като мъжкият аутлет. Искаме да вкараме картхолдери, портфейли, чанти, но не чанти за раните. Една така мъжки стилни чанти, което ще бъде много вътре, но това е с времето. Искаме да започнем да произвеждаме мъжки очила, но да произвеждаме, не да препродаваме и такова високо качество мъжки очила, но това ще бъде много по-занапред в бъдещето. Самият таймлайн в момента е картхолдери, портфейли и 18 каратово злато покритие бижута, които ще бъдат доста по-напред във времето. Та, сега е време да се концентрираме върху новата колекция. Знаете ли, че видео за новата колекция на iStyle не съм правил от 3 години, винаги съм вкарвал нова колекция в част от някой влог, не съм правил самостоятелно видео. Не за друго, просто защото не съм седил да го направя. Лиза оня ден ми каза: "Бейби, защо не направиш ревю на колекция?" Аз казах: "Айде, ще направя ревю на колекцията." Така че, бейби, благодаря ти за идеята. Тапунка. И сега ще минем през всеки един от продуктите, които са ръчно подбрани и направени за iStyle.bg. Сега няма да ви лъжа, легенди, още не знам имената на Изус, защото са прекалено нови и съм си направил скриншоти на всяко едно име, но вие ще виждате скриншот от мобилната версия на магазина, докато говоря. Та, започваме с първият модел, който е от новата колекция, който се казва Twisted Pearls. Това е един много готин гердан, който е комбинация от два гердана. Той е chain с перли. Перлите са много готини и в момента са много, много нашумели. Значи, миналата година пуснахме първият ни продукт с перли. Той беше женски и след това пуснахме мъжки продукт с перли и унищожи. Може да ви изглеждат сякаш са странни, но истината е, че в чужбина, навсякъде в Америка, Дубай, в Бали, в Тайланд, навсякъде в момента най-нашумелите мъжки аксесуари са с перли. Това е най-голямата тенденция и са изключително готини и модерни. И според мен стоят много добре. Та, тези два продукта са по реквест на клиент на iStyle.bg. Тъй като имаме чу много кръстове, един от клиента на iStyle.bg беше казал: "Брат, защо просто не направите броеници?" И аз бях: "Това не звучи като лоша идея." И затова сме вкарали два различни модела броеници, една черна, една червена. Едната е по-къса от другата, но смятам, че стоят много готино. Нали, игнорирайте другите бижута, които имам върху мен. Според мен просто изглежда много яко. Аз мега кефи как изглежда. И всеки може да си го асоциира така, както е, както може с религията. Продължаваме напред с Ice X Cross. Това е изключително готин гердан, който от колекцията Iced Out. Самата колекция Iced Out е продукти, които са с циркони. Де факто може да се види блинк-блинк, особено е така върху готина светлина. Та не знам дали на камерата ще се види, но на живо се вижда. Много готино изглежда, особено на светлина. Та Iced Out колекцията е малко по-премиум от абсолютно всички останали, защото има циркони, висококачествени и изглежда много готино. Продължаваме напред с Hollow Pathway. Аз съм голям фен на всичко, що е с компаси. Смятам, че този гердан изглежда много готино и тъй като е в средата, е просто празен, изглежда много готин. Самата веришка е Twisted веришката, която ние предлагаме и отделно и според мен паса много готино. Има голяма разлика между герданите, които са с Twisted веришки, които са с Box Chain. Box Chain е това, което е с квадрат, нали? Оттам идва бокс, защото е като тия тики, които са свързани заедно, а това се нарича rope chain, мисля, че, но ние го наричаме twisted, защото по-яко звучи и реално е твистнато на обратно. Продължаваме напред с Thunder. Thunder е подобрената версия на герданът Voltage. Voltage е пак такава, е един от старите ни гердани, който sold out преди няколко дни и тъй като в момента всичките продукти, които са от категория отстъпки, няма да бъдат презареждани, след като са sold out, може да си вземете в момента между 10-20% намаление, а с промокод DIN10 ви взимате 10%
10% отгоре, дори на намалените продукти. Това е подобрената му версия. Thunder се казва малко по-бълки, малко по-мъжкарска и мен много ме кефи. А натам продължаваме и с Twisted Cross, Twisted Star Cross. Това е един гердан, който вътре има един циркон, както и звезда с Twisted Chain-ът комбиниран и изглежда страхотно. Продължаваме напред с Exotic Cross гердан. Защо се казва Exotic Cross? Защото реално в този гердан се казва Exotic Cross и името му репрезентира точно това, което изглежда. Екзотичен кръст. Това е един от по-минималистичните ни продукти, но тъй като ние имаме клиенти, които харесват по-минималистични продукти, не трябва да се пренебрегват и тези клиенти, тъй като имаме различна ценова база на различните продукти, в зависимост на продукта, колко е тежък, колко материал е вкаран в него, колко на нас ни струва да бъде направен, толкова и нали, правим ценоразпит. Това е един от по-минималистичните ни продукти, както и един от по-ефтините ни. Това, че е по-ефтин, не означава, че е по-тъп или по-гаден, а просто самият му стил е по-минималистичен. Сега, доверите другите, изглежда минималистично и смятам, че на един аутфит това би стоял перфектно, дори без да е комбиниран с други чейнове, както виждате, аз съм три в момента. Продължава напред с Essential Cuban Cross. Това е гердан, който е с цилиндрична форма, както виждате, навсякъде е кръгъл, много готин и самият му чейн не е друго, а е вид Cuban Cross. Много е готин, много добре стои и комбинира две неща. До сега не сме правили такава комбинация, която е гердан, който да е не е точно веришка, а да се сложи нали, висока върху гердан и изглежда много готино. Самата цилиндрична форма на гердан го прави много бълки и много готин. А тук идваме в една много различна категория. Това е кварцов камък, който е бял и кварцовите бели камъни репрезентират определени енергии. Сега, черният и белият са различни, самите им веришки са различни и репрезентират различни неща. Мисля, че доколкото си спомням, този, който беше белият е за mental clarity, а пък черният е за духовно извисяване и лекуване, което е много интересно. В смисъл, че бои се, че камъните, които вие носите, носят енергия с тях и в зависимост какъв на камък имате нужда, такъв трябва да носите, за да ви помогне емоционално. Това са някакви spiritual shit, които аз примерно не вярвам много в тях, но има хора, които много вярват в тях. Аз вярвам в друг тип spiritual shit. Наричам го spiritual shit, защото в крайна сметка е някакъв bullshit, в който хората вярват сами. Сеш се, правиш си плацебо ефект на собствените вярвания. Това е като да си мега суеверен. Да, откак съм малък, не съм минавал под неща, които може да ми нарушат порастването, но реално съм 1,90, така че всичко е наред. Продължаваме напред с Pearl of Cross. Това е много готина комбинация между перли и кръст. Фаното е заедно по много особен начин, до сега не съм виждал такива и много ме кефи как изглежда. Смятам, че е много интересно и може в определен аутфит да изглежда много добре. Това е един от по-минималистичните ни продукти, също за хората, които не се кефят на неща, които са прекалено изкрящи и се кефят обаче и на кръстове. Ортокрос сме го нарекли. Това се нарича герданът Universe. Той ми напомня на портал от Minecraft. Ако искате да влезете в Недъра, както знаете, си правите портал и той така ми изглежда. Значи в Minecraft е Лилав, но този е Сиринчък и изглежда се едно е вселена, затова сме го кръстили Universe. Този гердан сме го кръстили Obsidian, тъй като просто е много черен гердан. Продължаваме напред с Iced Cross Pearls. Това е от колекцията ни Ice. Де факто, както виждате, има висококачествени циркони, обаче е хванат в перлички и самите перли са гердана за този кръст и изглежда превъзходно. Смятам, че е много як. Следващият гердан е малко по-интересен, защото пак е от нашата категория Ice, обаче е изключително дълъг гердан, който е с нашия Twisted Chain и е много дълъг. Този гердан преспокойно може да го носите сам или с комбинация от ОК, за да направите по-интересен ефект и това би пасвало на абсолютно всичко, особено за някоя парти би било 10-10. В новата колекция на Ice аз сме вкарали малко по-различен вид стомана. Ето тези са по-измити, в смисъл те се правят по много по-интересен начин. А аз започнах да кепвам такива дизайни от една моя покупка преди много време на един пръстен, който не съм спрял да го нося. Сега ще го покажа. Ето този. Това беше първият пръстен, който реално ме вдъхнови за този вид стомана, докато намеря такава стомана някой да ми произведе и е изключително готино и сме вкарали няколко неща. Всъщност ние вече имаме такъв подобен продукт, който вече не се предлага. Това беше първата ни такава опция, както с ето тази гривна. Тя се предлага, но просто това не е чак толкова измито, както е това. Това ми изглежда по-седно старо, нарочно старо. Да, това ми беше инспирирането за тези продукти и според мен е много добре си паса. Вижте как изглежда, все едно са стари продукти, но нарочно. И сме вкарали, освен гердан, сме вкарали и гривна, както и пръстени, които са в същата серия, както виждате, за хората, които искат да носят нещо доста по-екстравагантно. Вкарали сме също и едно от най-любимите неща на нашите клиенти, гердани, които са комплекти. Holy Cuban Cross
сме го нарекли този, това е комплект гердан, който като вземете този комплект получавате реално два гердана в едно, както и гердан в, с който съм аз в момента, е от два продукта. Де факто, някои от тях са свързани, някои от тях не са. Този примерно комплект буквално е с два различни гердана, които вие получавате заедно и реално заплащате цената на един и получавате два готини гердана, които може да носите по-отделно и заедно. Това впрочем също е един от новите продукти, но много ме кефи, не му помня името в момента. Да, гривите всъщност са един от хайлайтите на новата ни колекция. Това също е част от тези, които са малко по-срано измити и стари, но тази колекция има изключително много готини гривни, започвайки от тази гривна, изглежда много я. Я ми служи някъде на екрана, не знам къде. Това е от колекцията Iced Out, се казва Iced Out Spikes и не съм абсолютно сигурен как се казва, но изглежда много готино с шипса, с циркони, казвам, че би било добре за всеки един аутфит. Тази такава гривна вече сме имали, но много дълго време не намерих кой да ни я произведе отново и най-накрая намерих кой да ни я произведе и се казва Q-Blink. Така се казваше и преди 3 години, преди 3 години имах този модел, купи се много бързо и повече. Производителя, който тогава ми правиш нещата, каза, че в момента някой друг е купил дизайна и не може да произвежда на други клиенти, което беше сигурно тъпо, но тогава бяхме много малко клиенти и много малко количество взимахме. Останалите гривни са много готини. Това ми е една от по-интересните гривни, защото тя се разтегателна и става за всеки един човек и изглежда много готина и бълки. Това е гривна, която е същият модел като нашият Essential Chain. Това е буквално същият модел, но за гривна, защото смятам, че моделът Essential Chain е страхотен и би пасна добре за гривна. Тези две гривни са малко по-машкарски, малко по-бълки, личат си от малко по-далеч и вярвам, че биха допълнили всеки един аутфит, независимо какъв е той. Както знаете, iStock.bg завършват всяка една визия, независимо дали е лято, зима, ходите на фитнес и където и да сте, няма как да ви изневерят бижута. Също така има и страхотни женски бижута, защото женската колекция, както знаете, се казва за нея. Тя е комбинирана колекция от селектирани продукти и има страхотни нови попълнения за мацките, което означава, че ако вие имате гадже, жена, приятелка, братовчетка или каквото и да е било от женски род, знаете, че може да вземете перфектно бижу за нея от нашата категория за нея, за да може мъжете никога да не се чудят какво да подарят на жените си. Общо взето, това е абсолютно всичко за iStyle.bg и развитието през Q1 през 2024 година. Аз съм изключително развълнуван от това нещо и вярвам, че iStyle все повече ще се развива и надявам се плановете да останат такива каквито са, евентуално до края на тази или другата година да излезе на европейски пазар, давно по-бавно, защото бижутата и качеството не отстъпват. Again, това беше всичко от мен, обичам ви, обичате се и вие. Благодаря ви, че гледахте това ревю, може да подарувате от iStyle.bg с промокод DINDE за 10% намаление, дотапате до един ден от цяла България и ще се видим отново в следващия блог.